Не може. Сега ако пусна тоягата ще го завлече. Преливника на язовир Брагова. Чичо, да пускаме тоягата. Дай, аз ще хвърля да видим какво ще стане. Дай. Гледай сега какво става. Гледай сега какво става. Гледай. Ама Чичо, как ще да ви отвидим край? Не може да минем. Та ще ни завлече, ако се оправяме да минем. Виж колко е силна водата. Няма да ни завлече. Ще ни завлече като Стойчи, гледай. Няма. Няма да ни завлече. Виж колко е силна. Няма да ни завлече. Как казваш? Ще не отнесе и там надолу. Виж какво става? Няма да ни завлече. Няма, ама. Ако не завлече там по-надолу нищото. Ходен се пробваме и да видим. Не можем. Видя ли какво става с тоягата, как я завлече? О, кой е това? Нещо ме намокри тук. Много вода. Дали да пробваме да видим? Не можем. Чичо, ако пробваме, Ако пробваме, ще не завлече язовира. няма. Колко гладко. Ето. Преливника. Кога ще намерим друга калитка да я пуснат в течение? Застани сега и там да мога да снимам на водата. Така, стой сега. Сега, стой. Дигни ръце. Дигни ръце. Още настрани. Точно така. Супер сме. И водата... Цветница. Да. Водата днеска тече здраво.